Днеска ще чистиме колата на моята приятелка и искам да ви покажа процеса, през който минава само отвътре да се почисти колата. В момента маха конуса. Махане на конуса изпълнено. Не ме хващаш. Няма. Изчакай, много зор ми даш, още не съм ходила. Тя колата ще си остане между другото толкова мръсна, колкото е в момента отвън. Само вижте прозореца. Това не се вижда много, ама се вижда колко е мръсно. Чакай, отвътре ще го снимам. Па мръсничко си е, виж го от тук. Като се вози някои хора, дето виж как мачкат и мърсят. Но защото основно ти се возиш. Да, ама аз не цапам и не мачкам. Да, Хубаво е да има салфетки, между другото всичко може да се случи. Чак вика от Дюнер имаш салфетки тук. Ето, виждаш ли, пари намираш. Ти е само и само аз там седи. Колко си нахална. Ей, на гъста. Ето, кучешките косми сигурно също са мои. Това ми е от палтото, бе. Почваме с пръксмокачката. Мисля така, не мога да се... Къде се возиш ти като цяло? Имаме един хаос, падна. Виж това при тебе, на тебе не ти е чисто. Това е само в моята страна ли? Е, това да. След това не случи нищо. Тя си изтегли. Приключваме с чистенето, защото тя според нея е почистила. Ето, давам по-близък кадър. Не тук си личи, че не си. Тя е твоя колата. Ти чистеше, аз просто снимам. Добре. Аз ще го напомня, като трябва да ходим на море. Ти какво ще има това? Бързия влак. Влака стрела. Ще се кача. Тя направо се втвърди. Не, това е пирон, да не се гледа. Вкарваме в момента конуса, който е излишен в цялата ситуация в колата. Ще виж на морето дали ще излишен. Но тя си го предпочита. Браво, ето го нашия любим конус. Опа! Изкривихме го вече. Продължаваме с багажника тук. Не е нужно да влизаме толкова надълбоко, според мен. Да, но колкото по-надълбоко, толкова по-добре. Течността.
търсим. Ето е течността. Да имам повече място да багаж след това. Кое да вкараш онова? Лятна теч. Добре, идваме отпред на колата. С фиба ли отваряш? Що си пипна първо косата? Махни бе. То е отворено, но не е нужно да видим полицията. Това нещо, между другото, е до 2019, ама нищо. Пишете в коментарите дали има проблема, ако е с изтекъл срок на годност течността. Предполагаме, че няма, тъй като е течност. Не е храна. Ето как се сипва. Дано да е правилната дупка. Дано да е правилната дупка, Боже. Ти не знаеш ли дали е правилното? За чистач. Продължаваме с сипването. Опа. И сега го разбърка. Разбърка се. Престани бе. Как се подиграва? Защо не го разбърка? Ще оставим тази течка. Започваме с почистването на горния слой на багажника. Не знам защо имаме 3 чифта отдела. Не ни стига едно, а цели 3. Това е щечката, а това е маслото. Няма ли да сложим маслото и да го разбъркаме? Няма да го отворя. Обуща. Обуща ли има? А това за какво е? Не знам, защото сме... Миле пътъчки разглеждахме. Кажете хора това за какво, обърни го от другата страна, те ще кажат. Обущата тук! Доста време не съм виждала да ги взимаш и да ги пробяваш. Лятото ще ми трябва, нали, като карам. Само лятото взимаш и друго. Караме на преден план. В такъв случай. Ако някой има нужда от втора обувки, може да звънне на Габи. Мисля, че прекаляваш. Що ти показваш спомени? И сега е време да проверим тази чанта там долу. На мен няма да стане. Опа. Не ми удря само телефона, моля. Ще влезе. И къде ще влезе? Това са чаши и вилици, които не са влезли в употреба. Дай го сега, ще го наместим. Това е малко... Ще напръскам. И тук на раздяшването. И после ще го изхвърля. Така че тия неща ще ги скараме на преден план. И джантите също ще ги напръскам. Това ще ги изхвърля. Ето, дай да го сложим. Хората да видят как го слагаме. А що не махнем това? Не е ли за хвърляне? Не, това не е. Там ти държи това. Не, какво инструментите. държи? Майка се държи. И баща си да държи, не ти пречи там. Е, готово. Кое не стана? Виж, браво, виж как бе. легна. Това е отгоре. И сме топ. Чакай сега и още нещо е това. На вашите услуги. Вилиците. Вилиците ще ги сложим отпред. Защото няма... Нищо. Не. Тук. Ще ги измеш, ще ги оправя да ги ползваме. Някакво се чудиме и нямаме. Чакай да се чуди. ама... Ами аз... Това какво ще го правим? бе? Добре, Ще влезе. го оползотворим. Макар че Обувките в момента ли ще ги оползотворяваш? ще ги измия да Ако не ги оползотворяваш, ги пъхаме тук. Какво? Трябва да я огънем. Това трябва да се опадане. Чакай да го ритне един път. Не бе. Това трябва да се изправи да се... Това не е ли наобратно? Не знам, може да обратно да. Наобратно е, да. Да. Пак не става. Бая се огънала, гледай. Дай ще ритне така леко. Не, ма! Аре, ма! А това няма ли да го издухаш с прахсмукачка? Да, още 2 лева да го. Дай ще го изтупаме поне. Колко не става? Ти не си го тупала. Тупа го. Нали те видях, ще лъжеш. Седи и ме гледай и ме лъжи. Екстра е. Виж сега, даже няма бобинка, браво на нас. Аз като кажа нещо си го правя качествено. Айде и 3 завивки тук. Който му е студено, завивки на промоция. Сгъда по-прилежно. Сгъваме ги, чисти са, изпрани са.
Нека не е там да ги бутна. Жена мечта. Да. Тук ще ги бутнем. Ама защо го снимаш това сега? Вижка ми искаше да ги оползотвори тези неща, за да ги махне, да ги хвърли и накрая пак са тук. Ей, това е женската логика. Чакай да ще пръснем колата и тогава. Стали ще я пръснем? На работа съм малко, ужас няма никога. Ей, ужас, хайде затварям го, а? Чакай малко, бе, маслото се проверя. Кое масло ти, нали ужас? Проверявам маслото. Давай, давай нагоре. Има, маслено е маслено. Малко раздясно. Айде ти малко. Май пак трябва да се провери. Чакай. Айде. Навътре. А, така. Биваме, ей. А, тук. Има, бе, има. Макс, мин, има си. В принцип винаги ми е на минимална. А сега си е на средата. Значи няма да слагаме масло, разбрахме. Тъй като имаме време, ще измиеме колата и отвънка. Така че започваме. И накрая чистиме прозорците. Беше ни приятно. Който харесал нашето почистване, харесал. Който не, все ми е тая. До скоро и последвайте ме. Целувки. Кажи чао. Чао. Когато кажеш почисти седалките и тя почиства тази част. Огледалото. Прозореца, но не и седалките. Тя се качва отгоре на колата, за да почисти това. Но не чисти седалките. Не стига, че спряхме на неправилна стопанката на колата, много ме кефи. Заряза си ключа тук, заряза си кърпичката и отива да обикаля другите джанти да прави. Чакайте да хванем в кърпичката. Опа! Мирише на алкохол леко. Този път не е от мен. Това е гордост, ама тя не чух какво и казах за ключа. Чакай, аз ще го взема. Ключът ти е на земята, някой може да се успокои да види. Дали седиш там? Аз правя видео. Аз не знам дали показах. Тя пръска джантата и я чисти с кърпичка. Логика няма. Някой ще ни бутне тук. Екстра е, бе. Гледай направо като нова става. Блести. Да, ама защото трябва да се свали да се напръска, а не така.